Здравейте на всички! Започваме с поредната ни инвеститорска среща, на която сме поканили представители както на MFG Invest, така и на две от много вълнуващите ни нови инвестиции в портфолиото на компанията. Предвид, че имаме гости от чужбина, предвидили сме превод от и на английски язик. Ако искате да се възползвате от него, нали, от английски, ако искате да се възползвате от превода, трябва да влезете в съответния канал, български или английски, който ще откриете в контролерите през една иконка, която е с земното кълбо. Ако имате някакви технически въпроси в тази връзка, може да ги напишете в чата. Ще ви напътствам възможно най-добре. Секция за въпроси имаме в края на срещата. Пак казвам, междувременно може да ги задавате в чата, за да ги събираме. За самите фаундъри, които сме поканили, може да задавате въпросите си след всяка от презентациите. Сега давам думата на господин. Не съм българ също. Сега давам думата на господин Неделчо Спасов, един от нашите акционери. Заповядай, Дечо. Здравейте, благодаря, Гери. Надявам се да се чуваме добре и ако има проблем с връзка, Гери, ако нещо изпадне, защото с тези технически средства това понякога се случва. Благодаря на всички, които са се записали и участват на тази среща на инвеститорите на MFG Invest. Имам удоволствие да ви разкажа няколко думи в началото за това как се разви дейността на дружеството през първите 6 месеца на настоящата година. Цялостното ни усещане за това как се справя нашият фонд е, че стои стабилно и че нямаме някакви major issues с основните компании, в които сме инвестирали, и перспективите, които като цяло са пред тях, са позитивни. Тоест, ние оставяме оптимисти за успеха на нашия фонд. Това е в едно изречение. Иначе към 30 юни тази година, 24-та, има инвестиции в 23 компании. Но в началото на тази година направихме 3 нови инвестиции. Едната е в Native Team, а другата е в TEDMed и Paysera. В края мисля, че на нашето представене ще има включване на фаундъри на някои от компаниите, в които сме инвестирали. Едната е компанията TEDMed. Силно препоръчвам да останете, за да слушате фаундъра на компанията, който има един уникален, бих казал, продукт, който може да промени фундаментално сериозни индустрии, като автомобилна, самолетостроение и много други индустрии. И той се съгласи да участва в нашата среща и бих препоръчал, поне за мен е супер интересно да го чуя. Другата компания, в която инвестирахме, е Native Team, една бурно развиваща се компания от фонда на Eleven, които не влезнаха последващо, но които правят страхотно представяне в глобален свят с един интересен продукт, като акомодират големи компании мултинационални с наемането и управлението на хората, на техните екипи по цял свят. Много интересна. Paysera, всички знаете, в България. Подкрепихме младежите, защото те са с доста страст и душа се борят и мисля, че правят много сериозни неща със своята платформа. Допълнително платихме втора вноска на инвестициите в iCampreneur и записахме акции в емисията на Bolleron на пазара на BIM. Относно за една година мисля, че портфелът на компанията е нараснал от 30 юни миналата година до тази година, 30 юни, портфелът ни е нараснал с около 1,6 милиона евро.
И пак накрая за финал на моето въведение, основните компании се представят добре и перспективите са позитивни за напред. За част от тях ще имаме отделен слайд малко късно, с който ще говориме. Останете с нас. И сега давам думата на Пепи, който ще разкаже малко повече финансова информация и информация за портфолиото на нашите дружества. Пепи, заповядай. Благодаря, Дечо. Здравейте от мен. Благодаря, че се присъединихте към тази презентация на MFG Invest и как се развихме през последните 6 месеца. Както Дечо каза, към края на 30 юни 2024 година общо активите на дружеството са в размер на 24,5 милиона евро, като увеличението в портфела ни за това 6 месечие е в размер на 477 хиляди евро, от които 335 са в изброените нови инвестиции и положителна преоценка за периода е в размер на 142 хиляди евро. В баланса, който е сравнително с малко линии в него, основното, на което би искал да обърна внимание за този период е увеличението на дългосрочните задължения към банки. Това всъщност е заем от компанията Mica Management Financial Group и мажоритарния собственик на MFG Invest. Идеята е, това е заем, който е обявен на широката публика, лихвеният процент по него е в размер на 5% и идеята ни тук е да имаме ликвидност в фонда, така че когато имаме добри инвестиции, да можем да ги подкрепим съответно сравнително бързо. Другите позиции, отложени данъци, които са също както в края на миналата година и основния капитал, който се формира от увеличение на финансовия резултат в размер на тези 142 евро проценка. То също ще видите на следващия слайд и как изглежда отчета за приходи и разходи за периода. Тези 142 хиляди евро, които вече споменах, това е промяна в справедливата стойност. Те се формират единствено и само от една позиция, това е Болерон, които излезнаха на българска фондова борса успешно и от тяхното излизане ние вече ежемесечно ги оценяваме на пазарната им оценка. Това е причината за тази промяна в справедливата стойност в фонда. По отношение на разходната част, както виждате, се появява малък разход в размер на 8000 евро за лихви. Това е заемът от Management Financial Group. Разходите за персонал 32 000 евро за 6 месеца и значително намаление имаме в административните разходи. Те са в размер на 12 000 евро за 6 месеца. По този начин се формира и нашата печалба преди данъци в размер на 90 000 евро за периода. Следващия слайд представя, както обичайно, нашия портфел. Там сме лиснали първоначалните инвестиции, в коя година е собствеността на групата, инвестираните средства, моментната справедлива стойност и метода за оценка, в зависимост от това как оценяваме компаниите в портфела на MFG Invest. Тук само искам да обърна внимание, че все още нямаме процент и оценка на малката инвестиция в Paysera, просто защото такива още не са налични. В момента, в който това се случи, вече ще си бъде пазарна оценка. И последния слайд, който искам да ви представя, пак обичайния в движението на нашия портфел в различните години и в двете 3 месече на 24-та година. Както виждате, съвсем минимално изменение спрямо края на 23-та година. Здравейте и от мен. Ще ви разкажа няколко основни неща за компаниите от нашия портфел. Започвам с така най-разпознаваемите eBAC и PayPal. eBAC няма нужда от представяне, най-големия онлайн доставчик на хранителни продукти, стоки от първа необходимост в България. Компанията от миналата година следва един много положителен тренд на увеличаване на оборота и на приходите си, съответно и на печалбата. В началото на тази година това продължава. През януари месец постигнах нов рекорд на месечния оборот, който беше около 9 милиона лева. Към средата на годината отчитат 40% ръст на приходите спрямо същия период на миналата година.
Основен фокус в eBack от края на миналата година е процесът по автоматизация и роботизация на техния склад. Тези процеси са основни приоритети за основателя, тъй като тяхното успешно завършване ще позволи на компанията много бързо да разрасне своите операции на територията на цялата страна, като за момента плановете са това да се случи в рамките на следващите около 5 години. Припомням, че в момента те работят в София, Пловдив, Пазарджик, Перник, Банско. Надявам се да не пропускам някои от техните райони. Общо взето, новините от eBack всяко следващо 3 месече са положителни, като виждаме, че тяхната печалба нараства, както и абсолютния брой на активните им клиенти, на поръчките на ден, на поръчките на месец. PayPal, най-голямата компания в нашия портфейл, първия български еднорог. В началото на тази година от компанията подадоха информация, че през 2023 година завършват с 90% повишение на годишните си приходи спрямо предходната година. След 2022 компанията преминава през бурен период на растеж, отваряйки нови офиси по света, както и разраствайки хората, които работят в организацията. До края на тази година очакват служителите да достигнат 400 човека във всички офиси. В София продължават да бъдат най-много служителите. Не съм сигурна дали в март-април, пролетта, мисля, че през април, PayPal обяви своето партньорство с първата ракета на България, Григор Димитров, който се превърна в световен посланник на бранда на PayPal. Христо Борисов, един от основателите на PayPal и настоящ изпълнителен директор, сподели преди няколко месеца в свои интервюта, така неколкократно, може би, сте чули, че PayPal активно изследва възможностите за придобиване на нови компании, като начин за тях да навлязат в нови пазари и да разширят капацитета си. Иначе почти ежемесечно има новини за допълнителни функционалности на техния продукт, основния продукт, който позволява добра организация на разходите в една компания. Следващите две компании, мисля, че прескочихме един слайд. Следващите две компании. Tiger Technology, също една от най-старите инвестиции на MFG Invest. През първите 6 месеца на тази година компанията отчита 50% ръст на приходите си спрямо предишната. В техния пайплайн има сделки за стойност около 20 милиона евро. Тук трябва да поясним, че обикновено периода на затваряне на сделки в бизнеса на Tiger отнема повече от 6 месеца, така че голяма част от тези сделки, върху които в момента работят, ще дадат отражение в техния отчет следващата година, даже може би към средата на следващата година. Припомням, че основният продукт на Tiger, който се нарича Tiger Bridge, е софтуерно решение, което позволява на организации и компании, които обработват огромни обеми от данни, да ползва хибридно решение за съхранение на тези данни, а именно част от данните да се съхраняват на собствени сървъри, а друга част да се съхраняват в клауд, което може да оптимизира до голяма степен разходите на една организация.
Тези компании много често имат и чувствителни данни, като например полицейски участъци. Полицията на Онтарио е един от последните клиенти, който обявиха публично. Знаете, преди сме споменавали, че клиент на Tiger Technology е летището в Лас Вегас и други такива обекти, които наистина имат огромни бази данни. Важно е да се спомене, че преди 2-3 месеца в Tiger се случиха някои промени в лидершип тима. По-скоро се добавиха допълнителни членове на лидершип тима, не толкова промени. Към екипа на позиция изпълнителен директор се присъедини господин Ираван Хира, който е с много голям опит в управлението на големи организации, работещи в технологичната сфера. Хубаво е да се каже, че тази промяна е търсена и желана от основателя на компанията Александър Ефтеров, който е и мажоритарен собственик на компанията и досегашен изпълнителен директор. Александър не отива никъде, но има нужда да се фокусира своето внимание много сериозно върху продуктовото развитие на Tiger. Той самия е основният създател на технологията, върху която е построен Tiger Bridge. И с оглед на това, че Tiger планира да развива нови вертикали в портфолиото си, тук имам предвид компании, които работят в сферата на здравните услуги. До момента основният пазар на Tiger е в сферата на видеонаблюдението, но в следващите няколко години ще бъдат развити и други вертикали, които изискват допълнителни функционалности, доработки върху основния продукт. Компанията Spine Mature, компания регистрирана в Англия, основната част от екипа е в София, както и тримата фаундъри са българи. Trial Hub е платформа, която позволява на организации, които провеждат клинични изпитвания, да могат да планират този дългосрочен и многопластов процес, какъвто е едно клинично изпитване, да го планират по по-ефективен начин. Компанията също така реализира сериозен ръст на приходите си тази година в сравнение с предишната. Въведоха в платформата Trial Hub, започнаха да използват активно изкуствен интелект, което доведе до една тяхна награда в сферата на иновациите при продукти насочени в сферата на clinical trials. От миналата година имат сериозен фокус върху американския пазар и назначиха няколко човека, които да са там на място и да подпомагат компанията в привличането на клиенти именно там. Native Spaces е френска компания, регистрирана е в Ница. Основателката е българка, която живее там. По-голямата част, за разлика от Spine Mature, по-голямата част от екипа е във Франция. Към средата на тази година отчитат троен ръст на приходите спрямо предишната година. Тяхната платформа, техният основен продукт, платформата Native Spaces, има амбиции да се превърне в Airbnb за събития. През нея може доста лесно да се ангажират места за събития, като тук могат тези места да бъдат много различни. Има заводци, има огромни яхти, има по-малки вили и различни други обекти, които са предназначени, част от тях за големи събития, конгреси, а друга част фокуса са по-подходящи за лични събития, като сватби и рождени дни.
През септември месец компанията ще пусне втора версия на платформата, която ще позволи голяма част от клиентите, които ангажират място за лични събития, т.е. по-малки като стойност сделки, но повече като обем, ще могат да минат през платформата абсолютно автоматично, без да имат нужда от какъвто и да било съпорт от страна на служители на Native Spaces, което ще позволи на компанията много бързо да порасне в сегмента на личните семейни, по-малките събития. До края на годината очакваме Native Spaces също така да събере допълнително финансиране и да направи нов фонд. Ondo Solutions, една компания, която се занимава която предлага продукт за земеделски стопани и им дава възможност да управляват и да поддържат площи с различни насаждения по по-ефективен начин. Именно софтуера на Ondo обръща внимание кога трябва да се полива, кога трябва да се тури, какви са климатичните особености. Те също се похвалиха с около 300% увеличаване на приходите към средата на годината в сравнение с миналата година. Имат нови клиенти. Те се опитват така през партньорства да стартират операции на други пазари. Казвали сме преди за техните партньорства в Гърция, в Турция. През последните 6 месеца са успели да реализират и първа инсталация в Южна Африка. И през тези партньорства всъщност се очакват в близките месеци техните клиенти да се увеличат и в чужбина. Ще дам думата на колегата Симо, за да ви кажа няколко думи за оставащите компании в портфолиото. Здравейте от мен. Първата компания, за която да ви кажа, е Hydrogenera. Миналото година ви я представихме. Тя е разработчик и производител на хидровизиори, които произвеждат водород от ток и вода. Като тая година имат едно доста високо постижение, 1 мегаватов хидровизиор, който не е постижение само за компанията, но и за страната ни. Другите важни неща, които се случиха, е съвместна работа с Dronamics, при която Hydrogenera им достави работещ двигател на водород. Като работата не приключва тук, следват много изпитания, лицензиране и вече изграждане на инфраструктура, но тъй като и мисията на Dronamics е в посока освен по-бързи доставки, лесни и така нататък, ако ги следите, то една част от нея е по-чисти доставки, така че очакваме още добри новини тук. С цел по-лесна експанзия, компанията направи някакви партньорства в няколко държави и тези партньори ще се занимават с първоначална оценка на проектите, инсталация и поддръжка на хидровизиорите, докато е в гаранция, както и с самото популяризиране на технологията. Следващата компания Starforge, миналата година ви показахме, че те направиха успешен сезон на своето реалити шоу за геймери. Тази година се заеха с следващата задача да превърнат София в гейминг столица на Балканите, като знаете, може би, че гейминг индустрията е в пъти по-голяма от филмовата и музикалната взети заедно. И заедно с една друга компания, пак българска, Augment, ще направят международен турнир по Valorant, която е
една от топ игрите по популярност в последните години, шутър, за който се интересува повече. И успяха да се преборят за лиценз с издателя Riot Games и успяха да вземат, т.е. да получат интерес от топ отбори от света и имат подкрепа на Софийска община, която харесва тяхната визия за развитието на града в тази насока. Другите две компании, Bolleron и Ekinpreneur. Първо, Bolleron най-вероятно сте чули и ние го обявихме. В началото на годината направи листване на BIM пазара на Българската фондова борса, като набра 3 милиона 170 хиляди лева. Продажбите растат, като са над повече от 2 пъти спрямо 2023 и като брой, като премиен приход. Растат и 3 месеца спрямо това, последното 3 месеца спрямо първото. Като по-интересно тук е, че освен, че постоянно добавят в България нови продукти, нови застрахователи, то беше подписан първият договор в Румъния с застраховател, като в момента преговарят с нови застрахователи и друг вид партньори и очакваме първият продукт на пазара в Румъния да бъде пуснат след септември, може би към края на годината. Ekinpreneur, който е платформата, помагаща на предприемачи и създатели на продукти, продуктови менеджери да достигнат бързо до валидация на пазара. През последното 3 месеца се фокусира върху трансформация към AI компания, като пусна своя виртуален асистент Ива. Първото нещо, с което Ива ще помогне на предприемача или на продуктовия менеджер, е да до голяма степен потребителските интервюта, което всъщност е една много бавна и трудненка задача, а с помощта на Ива всичко става наживо и в рамките на минути. И паралелно с това компанията постави основи на пазарна стратегия, с която цели в следващите 6-12 месеца да направи 20 пъти увеличение на броя клиенти. Сега, може би, Гери, да прехвърлим към нашите предприемачи. Това е накратко от нас за компаниите. Здравейте отново. Преминаваме към Jack, who is the CEO of Native Teams. Jack, you can switch to the English channel so that you can hear any questions that come to you in Bulgarian. Great. За всички останали, които искате да слушате превод, може да се включите към българския канал, където ще тече симултанен превод на презентацията на Jack. Jack, are you prepared to share your presentation or do you want us to do that for you? If I could share, that would be fantastic because I think I sent you a slightly earlier draft version, so that would be wonderful if I could share, please. Okay, just give me a second. I will do that for you. Thanks. Great, so let me just share. Can you see my screen? Yep. Okay, let me just go into presentation mode. See it okay? Yeah, it's perfect. We're ready for you.
Fantastic. Well, thank you very much indeed. And just before I get started, thank you again for the investment into Native Teams, all of the help you've given us since, and of course the opportunity to speak today, greatly appreciated. So I thought I'd do just a quick overview of Native Teams. We don't have a pitch as such at the moment. We're not in the process of doing a raise. So what I thought might be quite interesting would just be to talk a little bit about some of our bigger plans for the rest of this year, and actually a little bit kind of behind the probably not particularly exciting curtain for anybody, but a little bit behind the curtain in terms of how we're trying to achieve the quite significant ambitions we have for the business for the rest of the year. So without further ado, just perhaps do a little bit of a level set for those who are not so familiar. So Native Teams really is a combination of payment tools and employment options. Essentially what that means is we help international talent work on opportunities in countries overseas from where they live, where they're tax residents. And also we help employers then work with that talent wherever it might be, very much simplifying the payment process, offering the ability to extend the local employment contracts to those individuals as well, which obviously can be highly valuable. In terms of where we are, we have around about 800 or so employers using the platform. We have a number of free accounts, quite a growing number of free accounts. Actually, we have several hundred sign up each day. We're present in 70 countries, and we have over 7,000 paid users now. In terms of the product, really three core constituent parts. So Native Pay, which is a multi-currency wallet, Native Work, which is the documentation side of things, which allows us to extend those local employment contracts or contracts agreements, depending on what the end user likes in the country where they're based. And also Native Money. Native Money is a newer component of the product. We used to call it Native Tax, but actually we're beginning to expand the breadth of the, I guess you might almost call them wealth management type products that we offer to our users. We have a couple of more minor product lines. Native Company, which allows the freelancers to set up their own limited company if that's advantageous to them, and also mobility and recruitment. Not really core businesses for us, mobility, by which I mean visas and work permits, but they're great in terms of complementing our core Native Work proposition. They're quite a good way of adding stickiness to our product as well. In terms of what we've achieved so far, so we're a relatively new company. We incorporated in May 2020, but thankfully we were lucky enough to have really significant growth in team, in terms of traction, in terms of the customer base and the product that we delivered to that customer base since. So I built the initial version of the platform and got it live in July 2021. That was initially just in Macedonia. And we've then expanded quite significantly from a geographic perspective in terms of the countries that we support. We support 70 countries or thereabouts. We have our own team members in just over 25 of those. And today we're around about 800k euros MRR. We have around about 220 of our own employees. In terms of the longer term focus of Native Teams, really to kind of keep doing more of what we're doing, but keep doing it better. We're lucky enough to still be in a really strong growth curve. We expect to double again or a little bit more by the end of this year, to at least double during the course of next year, and hopefully double again the year after. So we're still in that kind of period of significant growth from revenue perspective, and of course some of the growing pains that come alongside that. So when it comes to the team members that we need to have to make that journey happen. In terms of the team as it stands today, so I founded Native Teams with my co-founder Alex, who's a native of Macedonia. We've pretty much built out our C-suite now. I think there's one or two new hires that we might be looking to add to that. And then we have, we're ably supported by a mid-level of management in terms of VPs and various heads of departments. In terms of investors, lucky enough to have 11 lead our seed rounds a couple of years ago now. Phil Roos from Croatia, Begin Capital from the UK, and of course yourselves have all been really valuable contributors to the funding that we've raised so far. As I mentioned, 220 team members, something like that, and dispersed across 27 countries, which comes with its own challenges a little bit in terms of how we manage that as a remote and a distributed team. But it's what our customers are doing, so it's good that we can get that first-hand experience ourselves. In terms of the competitive landscape, just to kind of set the scene on this one, so really we fall between a couple of different areas. So there's the EOR providers, that EOR space, which is a form of HR tech product. Remote.com, Deal.com would be two of the biggest of the newer breed in this space.
the more generalist payments platforms, Wise, Revolut, Payoneer, of course, and a much smaller competitive set, but there's some of the tools that cater particularly for perhaps the accountancy needs of freelancers and the like. And we really fall very much between the middle of these, with perhaps a dash of this thrown in terms of what makes us. So what I wanted just to talk about, just again, with no sort of particular angle, although of course, if anybody has any suggestions, really always gratefully received. It's one of the things I've learned as I've been on this journey, is that I know there's plenty of stuff that I still don't know. So always grateful to hear of any suggestions and any thoughts, and of course take any questions at the end if there's anything anybody would like to know a little bit more about. But what I wanted to touch upon is where we're trying to go. So how do we, if I go back to this competitive one, how do we make sure that our bowl burns that much brighter than everybody else? What we're really quite keen to do is really try and establish a very clear point of differentiation between us and all of our competitors. We already have it actually when it comes to this group, the payments customers, the payments providers are very much generalist payments platforms. We're totally focused on payments around work. That also gives us quite a significant USP against these ones, because we look like a payments platform, even though we can provide a service that some of these EOR providers are going for. However, we want to make sure that we continue to grow our market opportunity, don't just get seen as an EOR provider, but really can double down on that, the best place to get paid for the work that people do in terms of a principle. In terms of that journey that we're on, this has really always been our goal, to be the preferred way for any individual, any employee to get paid for the work that they do. But since day one, we've been able to work directly with those employees. Most of our competitors can't. And we felt that, look, this is our USP. This is our raison d'etre, if you will. This is what we need to double down on, so that even though we have a fairly unique proposition as things stand, by the time we get to the end of the year, everyone will think Nature Teams, they're the guys that do that service, serving the employee better than anybody else. That, of course, has a benefit for the employer as well. So employers, the seats that our employer clients pay for make up around about 70% of our revenues, 70% of our user base as well. But we found that the best way to sell to those employers is having employee recommendations, being a platform in this space that the employees would recommend themselves. And I think our message and what our sales team, actually our account management team, have really been trying to make sure that we reinforce is that, look, we will look after your employees better than anybody else. Sure, we'll do all of the EOR stuff in the same way, if not better than any of our competitors. We have a bit more of an in-country presence than most of our competitors do, but fundamentally we will look after your employees more than anybody else. And for those perhaps more forward-thinking employers, that's a clarion call to use us rather than anybody else. So we're going through a bit of a process, because we want to make sure that that great messaging that we already have in terms of targeting the employees, we want to make sure that that becomes louder yet clearer in terms of how we describe that. So going through a bit of a process, and this is a bit, it might be too much information, but I felt it might be interesting for you to understand the kind of exercise we're on. And of course, if you know the exercise we're on, then you can make some suggestions of how we might be able to think about doing it a little bit better. It's a process that's very much started with Alex and I. So Alex and I have really tried to be very intentional and make a concerted effort to set out to all of our team members the mission that we're on, the vision that we have in terms of being absolutely the number one choice when it comes to the employee side of things. So we spent quite a bit of time talking with our wider teams, and then those teams talking with their individual contributors about exactly where the destination is, where we want to get to by the end of the year. That means talking a little bit about our mission and our vision and values. And forgive me if this sounds a little bit, how should I put it, perhaps a little bit academic, but actually, because we're a distributed team, because we're in, as I say, 27 different countries, we're not all in one single office. It's actually really helpful to be able to clearly talk about our mission and our values and that sort of things, even if they may feel a little bit more touchy-feely. It's a good way to make sure everybody's on the same page. When it comes to the mission, Nature Team sets out to be the best way for people to get paid for the work that they do. We ensure that people get the most out of every hour at work by maximising their earnings, minimising their tax, and helping them feel part of something special. So that's kind of pretty much encapsulates what we're endeavouring to do and endeavouring to be for our users over the longer term. When it comes to values, this was a really interesting exercise that we actually went through with our leadership team. So Alex and I had 5 values that we felt best encapsulated what we wanted
to really sit at the heart of the business. But we gave it to our leadership team. There's about 20 on that with our C-level team and our mid-level managers. And they really distilled that down to reliable always, empowerment, both when it comes to our own team members and our users, and then principled in terms of how we interact both internally, but also again with our users. The vision, that's a little bit like my slide earlier on. So we're really helping our workers, our employee clients get paid compliantly, maximize their earnings, minimize that maximize their tax-free allowances. But actually that also benefits, of course, the employers. It helps make sure they can deliver remuneration in the best way possible. And again, we want to have this real focus on looking after their employees. The reason I just include these funny little charts at the bottom, and they're probably not particularly representative, but our goal really is by the time we can bring all of these things to bear, if we can help our users see their salaries increase faster because they're using Native Teams, then fantastic, that's a win. If, and this is an area where we're looking to start to both deploy the learnings that we have within our wider user base and also bring AI to bear a little bit on this one. If we can help our users, give them some nudges in terms of, look, you're a lead developer now, but perhaps you want to be a CTO in the future. These are some of the skills that you should learn. Then that helps us, again, accelerate the professional growth curve of our users. And finally, if we can help them automate access to tax-free allowances and the like, which we currently do, it makes sure that they put more money in their pockets, which is valuable for the employees, but also valuable for the employers as well. So in terms of the process, as I mentioned, it started with Alex and I really talking about the mission and the vision that we're on. But then it requires all of the different key teams within the business, so the growth team, the operations team, the product team, to think, right, this is where I want to get to by the end of the year. What are all the different things that we need to do to make that happen? So they're in the process of going through that exercise at the moment. And then we really need to kind of bring all of those sort of to-do items, if you want to call it like that, together in the tools that we use to operate the business. And as I said, we're in 27 countries, 230 nearly colleagues now. So it takes, we're still a startup, we're still obviously very early in the journey, but we're not 5 people in a room anymore. So really we need to have the right tools to make sure we can manage those teams and articulate the message and work towards sort of one little step at a time towards that end goal. And ultimately, if we can pull all of that off, then again, this is where we end up, that preferred way of the individuals to get paid for the work that they do. I think that covers what I wanted to cover today. And thanks again for the opportunity to talk about it. We'd love to answer any questions, however, if there are any that crop up. Thank you too for your participation. Всички, които се срещате, ако имате желание да зададете някакъв въпрос в момента, може да го направите в чата, може да се включите директно с видео, с звук. Има осигурен превод, така че подготвени сме технически за всичко. If we don't have questions, maybe we can move on. Thank you very much, Jacques. It's always a great pleasure. You're more than welcome. About your company. Yeah, you're more than welcome to stay till the end of the meeting if any questions should arise. Otherwise, great. Yeah. Fantastic. I'll do that. Thank you very much indeed, though, for letting me talk a little bit about what we're prioritizing. Thank you. Thank you too. It was very interesting. Tom, the floor is yours if you're ready. Okay, very good. I'll switch on my camera. There we are. Let me see if you can see my screen like this. Yes, we can see it perfectly. Thank you. Okay, very good. All right. So at TEDMET, we're all about lattice structures. It's structures you see, for instance, in cranes and bridges. And one of the most famous examples of that, of course, is the Eiffel Tower. And lattice structures are studied in science as a way to structure materials in an extremely efficient way. You can make things lighter and stronger, but you can also give things variable material properties, while the underlying material can be a very simple, cheap, and abundant material. The only thing is that these structures are extremely hard to manufacture. So previously, they would be manually assembled, or you could 3D print them.
but there's no real industrial way to make them. And that's what we're on to at TETMET. We are creating a way to make lattice structures abundantly available at industrial scale. That actually opens up two opportunities. One, there is the opportunity where the high value properties, the special material properties of these materials come up. That's mostly interesting in defense, aerospace, energy, very advanced high value markets. But there's also an even larger opportunity where it's all about increasing strength to weight ratio, which means that vehicles can become lighter, their energy use can go down, buildings can become lighter and more ecologic. Climate impact can be reduced by making lighter structures. We can serve these both markets at the same time. What we basically do is we can turn any solid shape into a lattice structured shape. It's a bit like uploading a 3D model and having it machined out of our tool chain, a bit like 3D printing. However, it's not comparable to 3D printing in process. And while we do that, we use 70% less material and 98% less energy. And that's a bold claim, but it is academically verified that actually these figures come true. And we've done a substantial set of proof of concepts with large industrials right now. We've also validated this in real life scenarios. We can basically make any shape that is then composed out of lattice structured unit cells, from the size of small objects to the size of whole structures. And it's even possible to do it in orbit. Our product is basically the full operating system for engineers to apply lattice structures to their project. So it starts with design software, where we have plugins for standard design software such as AutoCAD or Creo. And on the second hand, we also provide the technology to actually manufacture. So we can put in the hands of our industrial customers the whole value chain around the paradigm of lattice structures. Our main IP is based on the tool chain the ASLM tool chain that allows the building of the lattice structures. But because we unlock the opportunity, we can basically control a substantial part of the value chain. If you look at where this comes from, you can see that it's kind of a logical iteration on top of topology optimization and 3D printing. So where 3D printing was basically adding dots and layers of material together, the rod-based mesh is based on combining one-dimensional rods into predefined lattice structures. It's a bit like two advantages. One is we 3D print while skipping steps, but secondly, we also sort of assemble a structure that has already the optimal shape to carry loads. And if you apply this on any case like this bicycle frame or this aerospace grade bracket, you can see that it's easily possible to reduce material use, energy use, and therefore also costs on the bottom line. So to date, we have, it's a very young company. We're only 1 year old to date. We have had the pleasure to work with in proof of concept projects with large industrials, most notably companies like Stellantis, BMW are quite famous in automotive, but also in aviation such as Airbus and Safran. And right there, we've been able to prove that we can replace their parts and make our 70% strength to weight ratio increase come true. And as you can see that these successful POCs are not restricted to a single vertical. We sell to engineers, but we can serve many, many verticals. And that's really interesting. Our POC sales alone represent about 400K this year. But the parts that we are addressing in these POCs, they go beyond $250 million in annual production volume. So it's a really very good way also to explore the sizing of the opportunity in a bottom-up way. A little bit about our team. Our team consists mostly of repeat operators and scientists, but half the team is a PhD level scientist, and the other half of the team is
at least a repeat operator. The team is 9 now. What you see here in the picture is the 7 most important people. And with our 1-year company, we've been able to raise 1.2 million to get here. And we're right now actually preparing for a 5.5 million seed round that will be announced a little bit later this year, which will allow us to actually start implementing these technologies at the POC customers you've seen before. So I guess that was it. Thank you for your attention. Thank you. Very interesting indeed. Congratulations. You're doing like a something out of this space, out of this world, something unique. Bravo. Yes, thank you. So Gary, should we proceed further? I think there is some kind of a drop in the communication. Well, in the meantime, maybe if there are any questions, I can address. Yeah, that's a good idea. If anyone wants to ask some questions, please either join or write them down in the chat channel. Anyway, thank you, Tom, for this short, but for me quite inspiring description of what you have done so far, and keep on doing this great job further. Gary, are we on, or should we proceed? We are on. Are you not hearing us? No, we were not hearing you. We were not hearing you. If there aren't any questions to Tom, we will proceed with the rest of our meeting. Ако нямате въпроси, така или иначе може да ги зададете и в чата. Продължаваме нататък с общата част за въпроси и отговори. Имаме един получен в чата, който касае дали има промяна при Tiger Technologies при условие, че имаше нов рунд. Нямаме промяна в оценката. Рунда, който имате предвид, става въпрос за един бридж раунд, който те направиха и обявиха официално, може би преди месец или два. Събраха допълнително финансиране в размер на 2 милиона евро. Това допълнително финансиране е свързано с условия за конвертиране в акции при следващ рунд, който очаква компанията да се случи до края на годината. Обявили са публично, че ще търсят 10 милиона евро. Така че, с други думи, ние нямаме нова оценка при сключването на това мото финансиране и промени в Tiger ще има към края на годината. Надяваме се, когато те ще затворят успешно това на финансиране. Има ли други въпроси към нас? Имаме предварително изпратени към нас въпроси. Единият от тях касае дали може да дадете повече информация за анекса към договор за заем, подписан с MFG. Да, обявихме, може би края на миналата седмица, не съм сигурна дали в петък или в понеделник излезе новината, че Пепи го спомена по време на срещата. Увеличихме размера на финансирането от мажоритарния собственик от 1 на 2 милиона, като дължихме и срока на усвояване, както и срока на изплащане. 5 годишен е срока до 2020. Лихвата остана непроменена. Да, няма промяна в лихвата. Както Пепи спомена, това го направихме, за да можем да преценим да направим до края на годината.
Следващ въпрос, който имаме отново предварително зададен. Защо инвестирахте малка сума в Paysera? Paysera е една компания, която е доста напред в своето развитие. Това е голяма компания, много пазари. Така че в този смисъл не е типичната инвестиция, която MFG Invest прави. Въпреки това решихме, че те заслужават да ги подкрепим и техните продукти в сферата на финтех бизнеса имат потенциал да пораснат още повече и решихме да направим тази инвестиция, макар и в неголям размер преди пазара. Ние самите знаете сме на биг пазара и смятаме, че това е добър начин да влезем, макар и с не много акции в една компания като Paysera. Следващият ни въпрос е свързан всъщност с BIM пазара. Ако може да дадете коментар за цената на акцията. Цената на акцията към момента, последните няколко дена и всъщност последните няколко месеца по спомени стои около 3 лева. Това е под цената на записване още преди в края на 2022 година. Ние следиме тази тенденция. В интерес на истината поискахме статистика да видим колко са сделките. От началото на годината имаме по-малко 50 сделки с акции на MFG Invest. Истината е, че акциите, които се продават под цената на записване към момент са доста малки бройки. Не наблюдаваме някой от нашите акционери да иска да бърза да продава акциите си при тази по-ниска цена. По-скоро единични са сделките и макар, че това повлиява на оценката на компанията като пазарна капитализация на сайта на Българска фондова борса. Ние така по-скоро оценяваме компанията по начина, по който ви представихме днес, а именно на справедливата стойност на нейните активи. Смятаме, че голяма част от акционерите записали акции в MFG Invest гледат по-дългосрочно на възвръщаемостта от този вид ценни книги и очакваме в период от 3 до 5 години да постигнат планираната от тях възвръщаемост. С две думи, към момента смятаме, че компанията е стабилна, както Тейчо каза още в откриването. Нямаме изключителни новини за екзити към момента, но имаме положителни новини от всички наши компании, които имат най-голяма дейност, каквато е Tiger. Това нямаме причина да смятаме, че компанията няма да реализира печалба в средносрочен период от 3 до 5 години, няма да направи успешни екзити, по-скоро очакваме обратното. С това предварително събраните въпроси се изчерпват. Ако някой от присъстващите и в момента има тема, която иска да обсъди с нас или с някой от все още присъстващите фаундъри. Не, в чата нямаме повече. В такъв случай мога само може би да припомня, че на нашия сайт има контакти, имаме имейли за връзка. Там може да ги видите и в сайта на Българска фондова борса, където са обявени. Така че в случай, че ви възникнат въпроси, както в днешната среща, така и по принцип, може да се свържете с нас и по телефон, и по имейл, че има обявени телефон. Напомням, че на 3-месечни периоди ние обновяваме на нашия сайт, пускаме едни репорти, които имат за цел да дадат така един по-задълбочен поглед върху нашите компании, така че бихте могли да се запознаете с тяхната сайта, ако до сега не сте видели, че ги публикуваме.
А също ще качим запис от днешната среща и споделените презентации. Окей, ми в такъв случай благодарим на всички, които присъстваха и до нови срещи. Благодаря на всички. До нови срещи!